Балада за шофьора на министъра. В лоното на конспирацията му обещаха, че ще стане шофьор на министъра. Но трябва да се потруди, за да дойде победата. Той се нахвърли най-ревностно, координираше, осигуряваше, разпространяваше, за да стане шофьор на министъра. В това време големите риби лапаха концентриран планктон, електростанции, банки, оборудване. На хиляди даваха стъкалца и измъкваха златни кюлчета, а него обещаха само да е шофьор на министъра. Вдъхновен от безумство на инфлацията, ченчеше долари и се чувстваше милионер, който ще стане шофьор на министъра. Не депутат, не генерал, дори не пенсиониран полковник, а шофьор на министъра. После други станаха министри и други шофьори на министрите. Разграбената страна му даде помощи за безработен. Пак и за всичко бяха виновни другите. Вчера, утре, сега е тъй и ще бъде, когато мечтата едва се допира, да станеш шофьор на министъра.